Това ден продължавам. Ще си говорим за инфлацията, която се забавя до 14% годишно през март. Това са последните данни от изминалия ден на НСИ. Икономистата Гопка Спарян е тук при мен. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварил. Това повод за, как да кажа, известно спокоение у всеки един от нас ли е това, че се забавя инфлацията. 0,5% е тя през март тази година, сравнено с февруари, а на годишна база за март 23-та в сравнение с март 22-та година е 14%. В известен смисъл и да, и не. Защо да, казвам? Защото да, вижда се тенденцията в септември, когато достигнахме пика на инфлация. От тогава виждаме едно плавно понижаване, но за жал се още в двуцифрени резултати, но да, това показва, че просто цените се повишават с една идея по-малко. Тоест с 0,5% на месечна база. Ако погледнем обаче разбивката, ние ще видим, че основната потребителска кошница, а именно плодове, зеленчуци, меса, олио, варива и така нататък, те все още са с тенденция да се увеличават. Разбира се, от друга гледна точка пък тенденцията за намаляване на инфлацията е това, че бизнесът в последните именно 6 месеца той успя да се адаптира към новите цени на енергоносителите, които именно бяха основната причина да имаме една инфлация, да има такова галопиращи нива на движение на цените. И вече се вижда, че съответно и петрола, и газа, и електричеството са на много по-ниски нива, дори още преди войната в Украина. Защо го казах и не? Обаче, защото обикновено една инфлация е породена предшестващата, как да кажа, лоша вестоносец на това, че една икономика започва да охлажда. Тоест, когато имаме охлаждане в икономиката, именно в търсенето, в предлагането, в производството, се виждат едни процеси по намаляване именно, т.е. на охлаждане на тази инфлация. Аз се надявам все пак, че в близките до 3 до 6 месеца ние ще имаме едноциферно ниво на инфлация, което пък от друга страна е един от факторите. Възможно ли, продължавам да. Вашите мисли, възможно ли е инфлация от 5,8% като прогноза от Министерство на финансите? За колко време? Те годишна. Казаха на годишна база, да. Чисто математически в момента. Това реалистично ли ви звучи? Не е реалистично, по-скоро за мен е по-реалистично Международния валутен фонд, който даде около 7,8-8,2% инфлация. Това да ви кажа пак звучи добре на фона на инфлацията, която достигнахме. Вижте, ние влизаме в един такъв период пролет и лято, в който отново засягам голямата потребителска кошница, в който идват варивата, плодовете и зеленчуците, в които те идват от така нареченото естествен добив. Тоест не са оранжерини, няма чак такива големи. Оттам и цената ще падне. Виждаме намаляване на, в момента на много от енергоносителите, което по естествен начин ще достигнем най-вероятно. Да, наистина между 7 и 9% най-вероятно ще бъде инфлацията, което пък всъщност едни вече нормални нива на инфлация, разбира се, изключвам факта, че в момента сме на много високи нива на инфлация, понякога е доста така добре за една икономика, защото по естествен начин, чрез много бавни темпове създава увеличаване на работната заплата, увеличаване на продукцията, увеличаване на цените, т.е. по естествен начин се увеличават цените плавно и се дига така дохода. Когато говорим за инфлацията, трябва да имаме предвид и идеите, мерките, които предложи служебния кабинет. Тези 10% надценка на някои продукти, как ви звучи на вас? Има ваши колеги, които откровено казват, това е безумие. Аз съм абсурдно един от тези. Аз вие съм един също от тези, също, което го казвам. Защото на тях, освен 10%, въобще всякакво вмешателство в надценки, цени, още повече, че ние първо отиваме до фазата какво е, кой ще определи тази надценка, кой ще я контролира. Ние видяхме Комисията за защита на потребителите, тя изнемогва вече от проверки. Също така да не забравяме, че има някаква търговска тайна, която е между производител, доставчик, търговец. И другото, което е, представете си един огромен хипермаркет, 17 продукта, които трябва да бъдат ограничени с прак на надценката. Какво бориме всъщност с тези 17 продукта? Нищо. Просто един популизъм бориме и най-много да достигнем до една фаза, в която всеки един производител, всеки един търговец, обикновено когато произвежда една стока, той търси определена печалба от тази стока. Когато тя му е ограничена, той
ще си насочи най-вероятно продукцията, инвестициите в съвсем навън. Различен, или навън, или в съвсем различен продукт. И този продукт, който му носи много по-малка печалба, или ще започне да го произвежда по-малко, защото не му се връзват сметките, или въобще ще спре да го произвежда. Тоест, до какво би довело това? До дефицит на стоките, най-вероятно. А възможно ли е другата хипотеза, която се чува така също? Временна мярка, 10% наценка на продукти от 17 групи, както казахте и вие. Но когато падне тази мярка, на практика цената отново да тръгне рязко нагоре. Най-вероятно това ще стане. Или ако другият вариант, който за жалост го виждаме на нашите ширини доста често, е цената за сметка на качеството. Тоест ще се влучи качеството, най-вероятно. И количеството, може би? И количеството, би? Да, така наречената скрита инфлация. В Великобритания наблюдавахме това, между другото. Да, абсолютно. Тоест остава една и съща цена, но грамажа по-малка. Разбира. Ние го виждаме и в магазините, и в ресторантите, и навсякъде. Какво тогава могат да направят онези, които ще нищят бюджета за 23-та година? Очакваме около 26 април, такава е заявката на Росица Велкова, служебният финансов министър, да бъде внесена рамката за 23-та година при депутатите в Народното събрание. И те да започнат със своите дълги-дълги заседания, почти денонощни, да предлагат между първо и второ четене как да изглежда бюджета за тази година. Там ще залегнат и разходи, и приходи. Много се говори за оптимизиране на разходите, за овладяване на инфлацията, за субсидиране на тези конкретни групи от хора, които имат нужда от помощ в момента. За оптимизиране на разходите по-скоро се говори основно за ограничаване на разходите. Това е разковничето, тъй като ако ние продължиме с тези харчове и най-вече субсидиите към бизнеса, които в момента ние ги дадохме и на печеливши, и на не толкова печеливши. За електроенергията. Да, говорите. За електроенергията и като цяло инфраструктурни проекти. За да останем в така нареченото свещено число, образно казано, до 3% държавен дефицит, ние със сигурност трябва да направим изключително много редуциране и много ограничаване на тези разходи, което би било един негатив за всеки един финансов министър. От друга гледна точка обаче, аз започвам, до вчера всъщност бях така негативно настроен за това, че ще се формира правителство, но с оглед сигналите, които се изпращат и днес с председателя на Народното събрание, все съм повече обнадежден, че ще се приеме един бюджет. Друг е въпросът дали този бюджет ще бъде прият, който ще бъде внесен от финансовият министър, поради причината, че той все още е на база на политики на сегашните министри, които ще се разпореждат с тези тези бюджети. Съответно, според мен ще влеме в една много голяма дискусия, но аз съм вече по-така умерен оптимист, че би могло да се приеме един бюджет, но ще бъде с... имаш един израз на Симеон Дянков, с много-много постна пица. Ако не влезнем отново в спиралата на популистските изказвания, популистски харчове, които все си мислят, че напоследък изключително много мнението и на икономисти, и на други държавници надделява, че ние трябва да се ограничим в разходите. Хващам се за вашите думи и постната пица, цитирайки Симеон Дянков. Непременно ли трябва да бъде постна пицата, за да влезем в тези рамки от 3% в дефицит? Поради причината, че в момента виждаме, че правителство, ако вървим в тази посока, ще бъде съставено от ГЕРБ и ПП Демократична България. Това се отрича по принцип. Да, то се отрича и все още и от БСП да се отрича, днес, но да. Да видим. Така, въпросът е там друг, че това са партии с изключение на БСП, но там те бяха малко по-умерени. Това са партии, които за тях приоритет е влизането в еврозоната. Шенген. И разбира се, развитието по един нормален начин на една държава. Тоест, първите две, Шенген и еврозоната. И плана за възстановяване. И плана за възстановяване, да, абсолютно. Защото там е, нали, кой ще изхарчи пък едни много милиарди. При тези заявки няма как това да не е приоритет, тези 3%, защото иначе ние не можем да покриваме критериите от масата. Добре. Последен въпрос към вас, тъй като времето ни приключи. Бизнесът е против да се връща ставката ДДС. Тоест, те са за това тя да остане 9%. Кой бизнес? Ресторантьорите. Ресторантьорите. Цитирам ви Ричард Алибегов, днес го слушах сутринта. Разбира се, той това казва, но там първо ние не видяхме ефекта
Абсолютно всеки един от нас сяда в ресторанти. Ние не видяхме ефекта нито с оптимизиране на цените им, нито с подобряване на качеството им, нито с намаляване дори на цените. И там има абсолютно тотално различна разлика, защото ДДС-то всъщност се плаща от крайния потребител. Той се плаща от нас, от клиентите на заведенията. И тази мярка за мене е крайно неприемлива и трябва да се върне час по-скоро на 20%. Ресторантьорите от една страна, хлебопроизводителите също от друга. Чухме, че хляба щял да стане 3 лева, ако се върне 20%. Няма да стане това се вече. Това е за жалост отварянето на кутията на Пандора, когато влезнеш в едни диференцирани ставки. И трябва да се направи след изключително много големи анализи, а не след натиск на определени лобита или съсловни организации. Благодаря ви, че бяхте тук. Очаквам ви отново в нашото студио. Економистът Гоб Каспарян в студио.